Здравейте, пичо, и здравейте и добре дошли, аз съм Преслав Етелтритино. Вие гледате Hardware Scare, мястото, на което ние научаваме по-интересния начин, че не само BMW имат хикспетица. Днес ще направим ревю на Cougar Minus Hikspet. Една мишка, която е най-стандартната мишка, която някога сте си представяли. Нека започнем с това какво ще намерите в кутията на Cougar Minus, който не е пълен минус, Hikspet. В кутията на мишката ще намерите първо гаранционна карта и няколко различни неща. Имате стикери, имате маргинален печатен материал, резервни крачета и флайер, който е рекламна брошурка на Cougar и тяхната периферия. Освен тях ще намерите и Cougar Minus Hikspet. Опаковката на Cougar Minus получава оценка от 5 от 10. Въпреки че има стикери, има твърде много други неща. И се скъса при анбоксинга, което никога не е хубаво. Не е хубаво да се скъса при анбоксинга. Нека да се прехвърлим към техническите характеристики. Най-важната основна техническа характеристика – мишката е намалена с 46% в момента до 75 лева, така че е на далавера, което я превръща от middle range, high middle range мишка в lower middle range мишка, което е добра отстъпка. Имате PixArt оптичен сензор за игри. Резолюцията на мишката е от 100 до 12000 DPI. Скоростта е 2000 Hz, вградената и памет е 512 KB. Софтуера, който можете да използвате за нея, е Cougar UIX. Имате 6 напълно програмируеми бутона, Omron свичове с 50 милиона клика, имате пълна LED подсветка, която е конфигуруема и е двузонна, една на скрол и една отзад. Максималното ускорение, което мишката отчита, е 50G. Интерфейса е нормално USB, дължината на кабела, който не е хубав и плетен, е 1,80 м, а теглото е 88 грама без кабела. Нека да си поговорим за тази мишка в моето субективно мнение. Както загатнах в началото на това ревю, Cougar Minus е абсолютно нормална, обикновена мишка и по абсолютно никакъв начин не е специална. Приятна е, ергономична е, има RGB, съответно свети, има хубав сензор, хубави свичове, което я прави автоматично мишка, която обикновено си струва малко по-голяма сума пари. Формата на мишката е стандартна, красива, не откриваме топлата вода и въпреки че изглежда, че това задно капаче може да се извади, не може. То е част от мишката. Както споменах, през софтуера на Cougar можете да конфигурирате няколко неща. Профили, да програмирате бутоните и да им записвате макрота и да определите каква да бъде вашата подсветка. Интересно е също така, че левия, т.е. мое дясно, ваше ляво QR код ви води директно към сайта на Cougar, където можете да си изтеглите софтуера. Бутоните, които разбира се можете да програмирате, са двата странични бутона, които дефолтват на напред-назад във вашия браузър, двата бутона на мишката и съответно скрол клика и клика на бутончето за DPI, което когато цъкате има 4 вградени режима на DPI, оранжево, бяло, червено и лилаво. Като оранжевия е най-бавния, имате бяло, червено и лилавото, съответно е най-бързия. Мишката е малко малка за моите предпочитания, аз обичам малко по-големи мишки и поради тази причина не съм мега фен на точно такива. Но, въпреки това, ако сте дама или ако сте някой, който няма гигантски ръце, мишката ляга изключително удобно в тях. Ако трябва да бъда честен, повърхността отгоре, която е, нямам как, като гланциран мат, буквално изглежда като гланциран мат, е много красива и много стилна. Адски много харесвам дизайна на мишката и сензорът е нещото, което определено PixArt сензорите са много добри сензори. Радвам се, когато марки като Cougar ги използват. Другото нещо, което въпреки че не правя ревюта за DesktopBG и ги качвам в канала на DesktopBG, не искам да звучи като реклама, но мишката в момента в сайта на DesktopBG е намалена с 46%, което е голяма разлика. Това е практически наполовина и може да добавите още малко отстъпка с моят промокод, за да вземете наистина хубава high middle class мишка за добри пари. По принцип аз не съм мега фен на марката Cougar. Cougar са една от тези марки, които хващат и правят всякакви неща и нито едно от нещата, които правят, не са най-добрите. Не е примерно като да се замислим за мишките на SteelSeries или на Logitech, или примерно за клавиатурите на Razer или на Dust Keyboard. Няма го, нали, това голямо изпъкване. Те правят всичко от True Wireless слушалки до гейминг столове. Cougar е една от стабилните middle class брандове, марки.
така че няма как да сбъркате с тях, но когато ги купувате, не трябва да очаквате нещо грандиозно. Така че, уважаеми дами и господа, без да губим повече време да разтягаме лукуми, след като знаете всичко за тази мишка, нека да навлезем и в моята обща оценка. Започваме, разбира се, с финансовия аспект. Нишевостта на хубава геймърска мишка получава оценка от 8 от 10. Нуждата да си купите конкретно тази мишка в един супер презадоволен пазар получава оценка от 5 от 10. Ценовата ефикасност на мишката обаче получава оценка от 7 от 10, особено предвид намалението в момента. Аспект потребление, както констатирах, на мен тази мишка не ми е супер удобна, но ако трябва да го гледам през призмата на average потребителя, тя получава оценка от 7 от 10. Технологиите в мишката са на наистина добро ниво и тя получава оценка от 7 от 10. Качеството на изработка също е високо и получава оценка от 7 от 10. Cougar като марка в аспект статус получава оценка от 6 от 10. Между другото, откакто правим големия списък с общите оценки, това е първият продукт на Cougar. Така че Cougar определено, спрямо нещата, които споменах по-рано, се позиционира точно на 6 от 10 марка. Външният вид на мишката, наистина изящен и елегантен, ми харесва изключително много и получава оценка от 8 от 10. И като оригиналност, този продукт не е нито оригинален, нито клиширан. Мисля, че се нарежда точно по средата, за оценка от 5 от 10 и общо 65 от 100. Определено, Cougar минус X5 не е никак лоша мишка, интересен и най-вече интригуващ продукт е. Определено е нещо, което си струва да вземете на намалената цена и ако аз купувам мишка за подарък или за себе си, като нещо резервно или дори като нещо основно, това е нещо, което трябва да фигурира в списъка с неща, с които се информирате. Благодаря ви, че гледахте това ревю. С най-голямо удоволствие, както винаги за вас, бях Преслав Етелтрит Иванов. Винаги, когато пазарувате в сайта на Desktop.bg, използвайте промокод ПИТКА за 3-6% отстъпка. Последвайте Ангел в Instagram, Моя Милос в Instagram и до скоро, приятели. Чао, чао!